Добър вечер, следват спортните новини. Аз съм Валери Генов. Сагата с целувката в испанския футбол придобива още по-големи мащаби. Днес съдът забрани на президента на местната футболна федерация в оставка Луис Рубиалес да се доближава на по-малко от 200 метра от целуната от него от Джени Ермосо. В същото време световните шампионки от Испания отказват да се отзоват на повиквателни за предстоящи матчове. Причината – липсата на достатъчно реформи в федерацията. Четирима юноши на Реал Мадрид се забъркаха в секс скандал. Те са обвинени за заснемането и разпространението на видео със сексуално съдържание с 16-годишно момиче. Момче от школата и други трима от трети отбор бяха задържани днес от полицията, но след това бяха освободени след направени показания. Грози ги затвор между 3 месеца и 4 години. Те са разпространили видеото в група в WhatsApp. Заснето е през юни в Пуерто-Рико до басейн на хотел. Поглед и към Европейското първенство по волейбол за мъже, което е в кулминацията си. В битката за трофея утре вечер излизат суперсилите Италия и Полша. Сблъсъкът между финалистите от последното световно първенство може да гледате пряко по Ринг от 22 часа и онлайн на btvsport.bg. Укрилени от невероятната си публика в Рим, италианците разбиха олимпийския шампион Франция с 3-0 гейма в полуфинала. Така Италия е на път да спечели трети трофей при мъжете в рамките само на 3 години. След като през 2021 година тимът беше подмладен със средна възраст от 24 години, италианците се качиха на европейския връх. Година по-късно покориха и световния, а сега са устремени да спечелят 8-ми трофей от европейско първенство. От другата страна на мрежата пък Никола Гърбич, който беше уволнен от родината си Сърбия, след като не класира тима на Олимпийските игри в Токио, извежда Полша до втори пореден финал на голям форум. Сега поляците са жадни за реванш, след като преди година загубиха световната титла у дома от Сквадра Адзура. Това е втори европейски финал за Полша след 2009 година. Нова среща на Макс Верстапен с Гуштер на пистата. Световният шампион във Формула 1 едва не сгази вечугото в тренировката в Сингапур. Верстапен мина покрай още по-голям Гуштер на същата писта през 2016 година и тогава го нарече Годзила. Сега отборът му се пошегува по радиото, че явно това е детето на Годзила, тъй като е по-малък от предишния. Верстапен мина покрай него с 80 км в час, но за зла участ. Фернандо Алонсо не успя да реагира и прегази Гуштера. В първи учебен ден на 2023 година Варненско училище даде отличен пример, като показа уважение към единствения българин в NBA в момента Александър Везенков. Търговската гимназия Георги Сава Раковски осъмна с лика на Везенков върху коша на игрището в двора. Заслугата е на Христо Милетов, бивш баскетболист на Черно море и настоящ преподавател в гимназията. Последният български участник на световното първенство по вдигане на тежести в Риад е Христо Христов в категория до 109 кг. Гледайте развръзката утре от 19 часа пряко по Ринг, както и онлайн на btvsport.bg. А португалската премиера лига се завръща с матч с претендента за титлата Порто. Драконите гостуват на Естрела Амадора, срещата ще се излъчи в ефира на Ринко 21.15. А как минава една фитнес тренировка на Стефка Костадинова, може да видите на btvsport.bg. Останете с BTV новините.